дестинация Германия. Подготвяме се за полет. Кацнахме и се отправяме към Дрезден. Приключението започва. Дрезден е град в източната част на Германия, столица на федералната провинция Саксония. Разположен е на река Елба и е известен със своята богата история, културни скровища и барокова архитектура. Градът често е наричан Флоренция на Елба, поради впечатляващата си архитектура и художествено наследство. Дрезден е разрушен почти напълно по време на Втората световна война, но в годините след това е бил внимателно възстановен и днес е едно от най-красивите и посещавани места в Германия. Вече се намираме в Лайпциг. Разведоха ни из града. За нас беше доста интересно да научим нови факти за непозната за нас държава. Също така пътувахме с влак. Ето, че пристигнахме до нашия кампус. Днес след дълго посетихме и шоколадовата фабрика в град Хале. Тук госпожите ни закараха на боулинг. Обратно на работа. Научихме доста, научихме как да работим без някой постоянно да ни казва какво да правим в главата и да ни насърчава, а сами да се намерим информация и сами да се справим, защото така е в живота в повечето начинания. Посетихме завода на БМВ. Живеенето ми в Германия беше уникално, освен че видяхме различни забележителности, много красиви сгради. Също и с хората, които прекарах време, беше уникално. Запознах се с много различни хора от различни държави. Също така научих много нови неща за самата държава. Вече сме и в зоопарка, където може да видите как господин Коца си играе с маймунка. Цялото това преживяване в този проект беше уникално за мен. Имах възможността да се запозная с много нови за мен хора.
споделяме заедно нашите спомени, моменти, да работим в екип и цялата възможност да работим заедно просто беше уникално за мен. За мен е много хубаво да се участва в този проект, защото има какво да се научи, има какво да се изживее и особено в една различна, интересна страна като Германия е хубаво да се посети. След като стъпвах в Германия, бях изумен от различната култура, от чистотата тук, от начина, по който са изградени сградите, самата архитектура. И не съм очаквал, че ще е така, както съм го виждал по филмите. Поред мен преживяването беше много интересно. Всички научихме нови за нас неща в различна обстановка, от която сме свикнали. Запознахме се с много хора. Научихме неща, които за нас са доста непознати и го завършенствахме до някаква степен. Бих препоръчал този проект на всеки, който има нужда от някаква побудка, за да продължи напред в живота си, някакъв знак или начин, по който да разбере какво всъщност иска да прави в бъдеще. И като цяло беше уникално преживяване. Аз съм Лъчезар Коцов и това приключение, наречено Еразъм, е едно от най-добрите в моя живот. Този проект ни научи на множество нови умения, запознахме с множество нови хора, посетихме множество нови места и мога да кажа, че това е едно незабравимо изпитване, което бих препоръчал на всеки един от вас. Аз съм Ирина Грудева и съм ръководител на ученици, които са участници в проект чрез немски опит към професионално бъдеще. Преживяването, което ни се случи, беше 2 седмици, в които учениците имаха възможността да се докоснат до една истинска работна среда. Третираха ги като хора, които се намират на работа, работиха, бяха заети от 9 до 3 с една обедна почивка, което за тях беше чисто ново преживяване. Срещнаха естествено затруднения в първите няколко дни да се адаптират към цялото това преживяване. Изпитаха доста така забавни моменти, трудности, но като един така сплотен екип успяха да се справят с тези неща заедно. Разбира се, погречихме се с тяхното културно развитие, като посетихме доста забележителности в Германия. Естествено станахме част и от това преживяване, наречено Европейско първенство по футбол. Срещнаха много нови свои връстници, които, разбира се, в които имаха възможност да упражняват език в неформална среда. Цялото преживяване, колкото и забавно да беше, разбира се, беше изморително. Все пак, само ние си знаем колко път сме вървели, стълби изкачвали и колко сме седели на столовете, докато работим. Все пак, колкото и странно да звучи, това е изморително. Но според мен всичко се заслужаваше накрая, защото заради нашите сертификати, за нашите умения, които придобихме, знания и разбира се, няма как без благодарност на нашите учители, които бяха през цялото време с нас и ни пазиха, разбира се, глезиха, няма как без. Обратно за България. Welcome back to Bulgaria. And not be bummy, yo, you better give me that money. So I glanced at the girl glanced at me. I whispered in the air, you wanna be with me? You wanna look pretty though in my video. Oh, dirty on the hat. Край.